Егел Сайк, школа по приложна социология на правото, курсове по обща социология на правото. Курсовете изследват социологическите измерения на правото, изследвайки връзката между правото, обществото и социалната промяна. Студентите ще анализират ключови социологически теории, ролята на правото при формирането на социалния ред и въздействието на правните институции върху различни социални явления. По-конкретно, дефиниция на социологията на правото и нейното значение за разбирането на правните системи. Социологически теории на правото, гледна точка на Дюркем, Вебер и Маркс. Разбиране на правото като механизъм за поддържане на социалния ред и стабилност. Връзка между право и културни норми, обществени нагласи и правни норми, еволюция и конфликти. Роля на правните институции в социалния контрол и управление. Функциониране на правните системи и тяхното влияние върху социалното поведение. Ролята и необходимостта от юристи в обществото през социологическа призма. Социокултурните, икономическите и политическите фактори, които оформят търсенето на юридически професионалисти, функциите, които изпълняват, и техните взаимодействия с по-широката социална тъкан, анализ на правното представителство, застъпничеството и достъпа до правосъдие, взаимосвързаност на юристите с политически и властови структури, влияние на технологиите върху практиката и бъдещето на юридическите професии, динамиката на промените в правните услуги и адаптирането на професията към технологиите, влияние на глобализацията върху обхвата и потребностите от правна експертиза. Транснационални правни практики и тяхното въздействие върху юристите. Егел Сайк, школа по приложна социология на правото, курсове по обща социология на правото.